Това е моето мнение, не знам. Може би вие като... Образно казано, не куца ли мениджмънта на собствениците на българските футболни отбори? Значи аз другите не мога да ги коментирам. Ние самите сме направили 1000 грешки, така че всеки си знае него си. Емил Костадинов каза, че се оттегля и каза, че изобщо не трябва да се говори, че Футболният съюз е виновен с нещо. Вашето мнение, Футболният съюз има ли някаква вина? Ако щете, за всичкото време, през което вие сте били в ЦСКА. Значи Футболният съюз е абсолютно невинен. Той в момента се чуди коя фирма да избере за новата постройка на базата, строителна, и не ги интересува нищо свързано с футбола. Така че са абсолютно невинни. Ето обяснявам ви. Ние сме единственият клуб, който плаща пари, за да играе на някакъв стадион. Ако на вас като журналист ви взимат 50 лева за това интервю, а на другите не взимат, вас яд ли ще ви? Яче ме много ще ми яд. Друг е въпроса. Айде кажете сега, кога, по кое време е изключен този договор да се плаща наем и всички други собственици преди вас, включително и вие, нещо като опити това да се промени не само на приказки пред медиите, какви сте правили, какво сте предприели реално на практика? Значи ето обяснявам. Единственият стадион, който останал към Министерството на спорта е нашия. Значи Министерството на спорта работи в някаква законова рамка. Тази законова рамка им позволява това. И в момента не мислете, че е безвъзмезден наем. Ние за 20 години трябва да инвестираме 25 милиона лева в стадиона. Тоест разходите върват. Виждате, че откакто ние сме дошли, преди това един пирон не беше забит тук. Много малко това сме направили. Толкова не е стигнала силата, толкова сме направили. Може ли някога този абсурден договор, нищо, че това продължава да е единствения стадион останал, нали, вързан с военни и така нататък, да бъде променено и как може да стане това? Това не е към мене. Не, все пак, като собственик, човек, който е давал пари... Значи това трябва да го зададете на Министерството на спорта, дали може да се урегулира някаква друга законова рамка, всичките клубове да бъдат подведени, да речем, в някаква фирма на някакви имоти, да не са общински, да не са държавни и така нататък. Не е към мене това въпрос. Той е много сложен и от мене не могат да очакват отговор на него. След толкова време тук на Българска армия и всичко, което видяхте, хубаво и лошо, вероятно лошото е много повече, но може ли Иванов да седне да изгледа един матч нормално като фен и как се чувства на ЦСКА? Вече, ако ви кажа, че не се интересувам от спорт, няма да ми повярвате. Значи има някаква мярка, която се прескочи. Вече оттам натам нещата почват да не те касаят и да не те интересуват. Да чакаме да видим какво ще случи тук в рамките на половин-един час. Ние сме тук нарочно, ето обяснявам ви, понеже поканата за преговори не беше отправена през медиите, нарочно аз отвърнах, че ще бъда в 2 часа тук, за да мога да чакам някой да преговаря с мене, за да не се случи така, че в понеделник да ми кажат, те не дойдоха. Буклуците от ЦСКА не искат да дават акциите. Ето тук сме. Но Александър Тодоров заяви по-рано днес, че това е крайно несериозно да се афишира в публичното пространство в тези преговори и каза, че няма да дойде днес. Значи ето аз ви обяснявам. Аз получих поканата от една от медиите. Александър Тодоров има и на Венци Живков телефона, и на други колеги тук в ЦСКА, все пак той е бил част от ръководството от ЦСКА. Едва ли при 10 или 15 човека, които са били и по негово време, тук не може да намери моят телефон. Това е несериозно. Когато искаш да преговаряш с някой, звъниш по телефона и казваш, искам да преговаря. Вие обадихте ли му с тази връзка или изгледахте само с официалното изявление? Значи, вчера Венци му звъня няколко пъти, никой не дигаше телефона, днес аз се чух с него, но за да съм сигурен, нали, че няма да бъде поредната спекулация и поредния балон, нали, виждате ли, те не искат, затова го обявихме по медиите. Поне стана хубава така импровизирана пресконференция. Добре, днес като се чухте, какво си казах? Значи аз ви обясних. Имаме среща, не знам с кой още ще преговарям, не ми казаха. Когато направя среща, тогава мога да ви кажа повече информация. Дано да не се появят пак едни араби с маратонки, тук където си направиха майтап, защото и това сме го виждали. Всичко сме виждали. Той явно цирка си върви. Лошото, че към закриване. Не е закриване. Значи закриването, погледнете, едно предприятие, каквото и да е то, ако няма приходи, има само разходи, той е мъртво родено. Футболният съюз ми администрира телевизионните права.
Вие съгласни ли ще бъдете всички аз да ви направя една фирма, която да взимам аз парите от рекламата, вие да нямате право да правите собствена реклама и аз да ги разпределям по-равно, по хубост. Няма да бъдат. ЦСКА не е само предприятие. Значи ЦСК е и предприятие. Защото ЦСК може да съществува, ако има някой, който да дава пари. Ако този човек, който дава пари, няма пари, какво е тогава ЦСК? Обвиненията за сумати продани футболисти и не лоши постъпления от техните трансфери? Значи, Не, обвиненията... това продължава да се тиражира. Изкарали Титан много милиони от продажба на ето футболисти, 1 лев не Ето дава. аз ви обяснявам. Аз клуба го взех с 40 милиона лева задължение. Отделно издръжката му е 7-8 милиона лева на година. Колко са продажбите от футболистите? 1 милион евро, 2 милиона евро. Миналата година имаше, някъде се тиражираше, че от всички, които сте продали, поне около 3 милиона сте взели. Значи аз... Господин Борисов каза 5. Даже и 5. Значи аз нямам представа колко сме взели, значи всичко това е в баланса на ЦСК и приходите и разходите, така че то не е някаква тайна. Искам да ви кажа, че нито един футболен клуб не може да се самоиздържа. Поне аз не познавам такъв. Говоря от големите. Сега, ако някой малък футболен клуб, примерно, може да се самоиздържа, има 1 милион лева бюджет. Да, Предвид ситуацията, спите ли спокойно? да. Почти като бебе. 2 часа спът, 2 часа плача. Почти. Добре. Как може човек да спи спокойно, когато нещата не върват? Значи нещата в ЦСКА не върват от сега. Още когато взехме клуба, се опитахме да направим тая палитра и да спасиме клуба. Ако това не се направи, всички клубове ще бъдат в това състояние. Значи трябва да се търсят повече собственици, трябва да се промени модела. Господин Иванов, последно, когато давахте по 15-20 хиляди евро заплата на футболисти, които не помагаха, а пречеха повече на отбора, тогава имаше пари, а сега изведнъж няма пари. Ето аз ви обяснявам, да, тогава имаше пари. Значи ние през целия този период, освен че плащахме стари задължения, ние се мъчахме един път, благодарение на нахлуването в Мездра, изпуснахме да станем шампиони. Втория път късмета, когато последния матч се игра в Разград с Лудогорец, късмета ни попречи да станем шампиони, значи ние имахме една такава идея да стане ЦСКА шампион, да тръгне, да влезе с някакви пари. А това, че някои футболисти са пречели, някой може ли ми каже, примерно, отиваш да гледаш един футболист за 2-3 мача и да го разбереш какъв му е характера, как играе, после мотивацията, после климатизация. Дори че се даваха нереални за България заплати. Ами това не само в ЦСКА, не само в ЦСКА. Аз не смятам, че в ЦСКА са били много по-големи заплатите от другите клуба. Какво мислите, че в Левски са по-малки заплатите или са оцелили повече футболисти? Същия въпрос може да го зададете и на Тодор Батков. Да, в Левски няма такива задължения в момента. Значи така е. И Левски поне не винаги, толкова. Левски винаги е бил подреден клуб, говоря финансово. Значи, правилно водене на счетоводство. Не само правилно водене на счетоводство, ами са имали спонсори, които не са допуснали клуба да бъде примерно свръхзадлъжнял, както ние го взехме. Официално в договора им пише 11 милиона и 300 евро. Когато вече влезахме тук, те отидаха на почти 15 милиона евро. Значи, това са неща, които трябва да ги знаете. Те ги има официално и така нататък. А не съжалявате ли, че давахте огромни заплати на недоказани чужденци, а не заложихте на български играчи? Значи, погледнете, когато нямаш база да извадиш един играч, когато нямаш дюш, когато, примерно, в дюша... Какво значи нямаш душ? Александър Тонев къде ще играе новия сезон? Значи, Александър Тонев е един от малкото, които е излезъл от дюша. Значи, не можеш да кажеш, да, имаме един футболист излезъл от дюша и дюша ти работи. В София изкушенията са много по-големи и когато направиш един дюш, трябва да станеш падар. Нали всички да сте виждали как върви тренировката на дюша? 20 треньора във вид на родителите, крещат, викат, псуват децата. Това е истина. Но колко пари ще вземе ЦСКА от Александър Тонев сега от последния трансфер? Той е пример как трябва да се работи. Да бе, примеря, тази работа няма да стане за един ден. Не мога ли да извадиш 10 като Александър Тонев? Ти ще извадиш един на 10 години. Двама на година са напълно нормално. Това е ако ти работи дюша. Ако не ти работи... тези години не направихте така, че дюш да започне да работи? Ами защото не можахме, явно сме се провалени. Първо искам да ви обясня, тая борба, за да стигне до тук е този терен, защото преди това беше тенис корт, и струваше 3 години ходене по мътите. За да може да постигнеш някакъв резултат, да му смени статута. Сами знаете, че ние тръгнахме да правим Панчарево, направихме проект.
Тогава някой се досети, че нашия проект, който е прият, е много хубав, но сградата нямала, виждаш ли, паспорт. И взеха и бутнаха всичко. А какво ще си играеме на котка и на мишка? И ще се късаме нервите. И ще харчиме пари. Тия няколко милиона, които ги вкарахме в Панчарево, някой ще го направи ли сега? Няма. Това не е вила да отведеш любовницата си на язовир и да се скриеш от жена си. Аз го правя за децата. Блъснаха го. Кажете какво стане с служителите, които не са взимали заплати от началото на годината? Значи служителите знаете, че те са винаги приоритети, ще си вземат заплатите. Това не е проблем с служителите. За мен е по-голям проблем е какво ще стане с ЦСК. Ако не се намерят хора, които да дават пари, ЦСК няма да го има. Защо чак сега ги казвате всичките тези неща, когато клубът е в тази тежка ситуация, не за проблема с базите и тези неща? Защо не афиширате? Вие не сте чували за проблема с базите ли? Не, защо не потърсите държавна подкрепа? Какво да направя? Биха ви разбрали, ако кажете, че сте инвестирали всичките тези неща. Значи вие за първи път чувате, че аз направих Панчарево и го бутнах. Чуваме за първи път. Тогава вие къде бяхте? Защо не казахте, бе? Чакайте, бе, тук се прави нещо за обществото. Имаше оди на любовта. Браво! Държавата трябва да се намеси. Тия мръсници трябва да бутнем всичко. Не дейте, моля ви се. Дайте да си говорим реално и да си говорим нормално. Значи, ако държавата не иска нещо да го направи, никой не може да я накара. С кой да търся диалог с държавата? Дойдеха от ДНСК и ми се усмихваха. Ние ще го бутнем. Бутнете го, бе. Вие ме правите услуга, бе, приятели. Относно акциите, не е ли по-добре се пътно за продажба, вместо да се подаряват? То няма кой да ги вземе. Ако се пуснат акциите в свободна продажба... Ето обясних ви нещо. Над 50 човека по закона за регулацията за публично предлагане не е възможно да го направим. Над 50 човека ще го обясня простичко, се заобикаля регулатора. Забранено. Добре, до 50. Как е възможно да се изкупват акциите? Ето аз съм тук. Вие да виждате някъде 50 човека. След като има 6, които искат да... Аз не знам дали са 6, 60 или какво. Ето казвам ви. До сега това са приказки. Дай да ви дам аз на вас акциите, вие ги намерете тия 50 човека. Ето ги в колата, да ги извада, да ви ги дам. Не, просто да бъде нормално пуснати. Значи какво повече да направя? До 50 човека, които могат да си закупат тези Ето, акции. чакам всичките тия 50 човека. 20, 6, 5. Чакам ги. Знаете, че днес е събота, нормалните хора почиват, обръщат внимание на семействата си. Да, нормално и Аз срещите съм да не тук. бъдат направени в събота и неделя от 2 часа. Значи проблем е, че на 20 почва първенството. Тия хора са сериозни, ние трябва да им дадем шанс да направят селекция, да купат някой футболист, да оправят нещо. Затова съм тук сега. Ако тази среща до понеделник, вторник, сряда не се осъществи, Значи ако не се отборът съществи, аз ви отива на го... фалит. Не, отбора не отива на фалит. Отбора ще му бъдат просто спрени футболните права. А дружеството вече ще бъде санирано. Ние имаме да получаваме достатъчно пари, така че аз лично не се притеснявам, че дружеството има нещо. Всички заеми, които... Ние по един или друг начин, да, във времето.